Къде не съм живял никога, бе, приятел? 365 дни една година. 3 години са ти 1000. 6 години са ти 2 години. Няма как! Леле! Няма чил на цялата газ. Ми е по-бързо. Ако ми вкараш си педерас. Да ти кажа да ти еба майката. Не, сега си досак. Ей, сега гледай какво става. Сега го обръщам. Помощ! Помощ! Да, добре бе, че гледай откъде бе! Още едно нещо намерих. То, Виктор, колко е прост. Ама защо свичваш? Майка ти гнусна! Защо не мърдаш, бе? Боси, майка! Това как се дръпна назад, майка и дева. Какво се смеете, бе? On the day I was born, the nurses all gathered round, and they gazed in wide wonder at the joy they had found. Чеба путката майчина, бе! Майка му дева! Кой си би чоколата, бе? Тедо. Не е Тедо, Милена. Не, то другия, какъв беше? Митко. Не е Митко, бе, глупак. Абе, Митко е, бе. Тъп ли си, нали гледам кои са вътре, бе? Глупак стеров. Ти путката вреди, лайнар, просто тъп проби, лайнар. Виж то къде кемпи. Глупак стеров. Убийто го аз. Какво правя? Изхъбих си пауъра, той си пусна защитата баш тогава. Гледай как обързано отдели глава тъпата путка! Той е на ланшот, леле! Нямам Ивчо, ще се откажа, разбираш ли, бе? Погледни го, защо съм толкова соп... Цели, бе! Тамън стрелях! Чеба майката на Чеба просто умрел. Добре се, Този е толкова добър ми! Объркам, бе, как му жив! Майка му дева! Чеба майката на Чеба просто умрел. Няма как! Няма как! Гръмнах го умола, напри го засмях пред Ивчо, Пацо вече умря и няма шанс да бъде съживен повече. Да си знаете вие. Айде бе, къде ще отидеш? Къде ще отидеш, бе, путко? Декав го... Леле! Защо не мърдаш, бе? Тъпата курва долна гада. Чеба путката майчина, бе! Майка и дебаната, как се измъкна. Влиза да играе Лива, Галев му шо гробищата, педерас капа. Това как се дръпна назад, майка и деба. Я елате при мене, бе! Чакай да ви кажам нещо. То, Виктор, колко е прост.